Здравейте всички! Как бихте описали стила на Луна? Според мен е пълен с цветове и гривни. Да. Следете нашето издание на Луна "Направи си сам". Направи си сам! Направи го сам! Така ще знаете как да лунатизирате стила си. Сега ще направим гривна с златни перлички и гумен конец. Да видим как да си направим много цветни. За гривните ви трябват златни перлички, гумени връвчици в 3 различни цвята, лепило, ножица и тиксо. Първа стъпка. Изрежете 3 връвчици в еднакъв размер. Направете възел в единия край. Залепете го с тиксо за масата. Сега започнете да плетете плитка. Втора стъпка. Вкарайте перличките в средната гумена връв. Издърпайте една перличка и продължете надолу с плитката. Издърпайте втора перличка и така, докато не стигнете до долу. Трета стъпка. Нека има най-малко 10 перлички. Завържете на възел и махнете тиксото от масата. Четвърта стъпка. Сложете малко лепило в двата възела. Когато изсъхне, отрежете излишните връвчици от двата края. Невероятни са, нали? На двете ви ръце се побират много такива. Можете да ги направите и за подарък на приятелките, сестрите си. Направете тези гривни. Аз съм Луна. На ГС. Направи го сам.